Няма викаш такова. О, ти са апарата, то много модерно ще са. Дълъг, две жените снимат. Това записва ли се? Напредите не заехе. Добре язди. Дай напред. Че си колко не рушове сега? Браво! Ей! За Фабина Галдизалина, участници на бараж. Времето 48 секунди, 96. Пановиче ама паспорта. Пановиче ама викам. Там се обедна малко. Този път го направи. Те трябваше и първия път. Като ще ни дава зор на първи път го да съм. Сега ще го изнудваме. Ти снима ли го? Не можа, нали? Да, и баражите. Бараж за време 33 секунди, 22 стоки.